Деца, сега ще ви разкажем една приказка за доброволеца. Искате ли? Да! Добре, да започваме. Имало едно време. Добре де. Ето как започна всичко. Доброволец? За какво ми да съм доброволец? И без това нямаме достатъчно време за нищо. Какво ще променим в крайна сметка? Пълна загуба на време. Просто няма смисъл. Добре ли? Ще бъдем доброволци. Това е. Нека бъдем промяната. Освен това, сигурно ще е забавно. И така, записахме се. И станахме доброволци. Бъди промяната, която искаш да видиш в света. Кой пък беше този сега? Ганди, не помниш ли? О, да. Песнички бяхте ли? Стихчета? Слънчице, побързай, слизай на земята, тук ще те посрещнат весели децата, с топки ще играем, с пясък и вълнички, песнички ще пеем, с влюбените птички. Слънчице, побързай, слизай на земята, тук ще те посрещнат весели децата. Слънчице, побързай, слизай на земята. Слънчице, побързай, слизай на земята, тук ще те посрещнат весели децата, с топки ще играем, с пясък и вълнички, песнички ще пеем, с влюбените птички, като радост моя ще те нарисува. Това се оказа едно прекрасно приключение. Срещнахме млади, ентусиазирани, дейни хора. Рисувахме, танцувахме, пяхме, бяхме и клони, актьори понякога.
Но всичко това заради вас, деца. Не, определено не е лесно. Иска се търпение и голямо сърце. Но наградата определено се заслужава. Да видиш грейналите личица на децата, когато се появиш на входа. Или да ти изпеят научената песничка, да те прегърнат силно. Това няма цена. И забравяш трудностите. И забравяш липсата на време. Защото време и място за добро винаги има. И за едно парче торта. Толкова красиво. Благодаря ти, сестрички. Благодаря ти. Двете се прегърнали и се целунали. И започнали да си пеят. Аз ще бъда чудна, рак реших си аз сама. Скъпи, аз ще вижте без тях. Точно бе. Браво! Хайде след малко ще идем с Сега ние ви разказахме нашата доброволческа приказка. Време е ти да напишеш своята.